Добър вечер на 29 март. Започва централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Валери Станев. Вижте по-важните теми от деня на кратко. Напрежение в сектор биологично производство. Европейската комисия одобри държавна помощ за сектор плодове и зеленчуци. Какви инвестиции са подкрепени? И още агрометеорологична прогноза за април. Какво време да очакват земеделските стопани? В рамките на заседанието на Съвета за сътрудничество, земеделският министър Румен Порожанов се срещна със своя румънски колега Петре Дая. Двамата са обсъдили мерки срещу африканската чума по свинете, бъдещата обща селскостопанска политика и темата биоикономика, която е приоритетна за румънското европредседателство. Напрежение в сектор биологично производство. Министерството на земеделието спря подновяването на лиценза на биологично сертифициращата компания Q Certification заради несъответствие в документацията. Лицензът на компанията изтича на 30 март. От Българска асоциация биопродукти реагираха с тревога. Близо 500 стопани са заплашени да се окажат изключени от бранша. В отговор на запитване на AgroTV от земеделското ведомство отговориха, че биопроизводителите разполагат с едномесечен срок до 30 април, в който могат да сключат договор с друга сертифицираща компания. Новите договори е необходимо да имат изрична клауза, че влизат в сила от 31 март, без значение от датата, на която са сключени. От асоциацията са разговаряли с експертите на Министерството на земеделието, откъдето са им обяснили, че има проблем с документацията на компанията. Лицензът и е валиден до тази събота. Така на практика стопаните са поставени пред свършен факт, защото нямат време да реагират и да се прехвърлят към друга сертифицираща организация. Предвид това, че днес е петък, а утре, когато изтича лицензът на сертифициращото предприятие, е почивен ден. Европейският регламент казва, че не се допуска прозорец, никакъв. Ако на 31-те изтече договора с Q Certification, на първи веднага трябва да се изключи договор с новата компания. Договорите трябва да се припокриват, не трябва да се допуска прозорец, защото в този прозорец теоретично ти можеш да използваш неразрешени вещества. От компанията Q Certification посочиха, че нямат официална информация от Министерството за неподновяване на лиценза. Ние сме подали в съответните законоустановени срокове заявлението за временно разрешение. Съответно сме получили доклад с бележки. Не с всички сме били съгласни, но все пак всичко това, което е било възможно, сме го изпълнили по искането на компетентния орган. Съответно сме представили и нашия отговор. След това ние не сме имали никаква обратна връзка, дали нещо отговаря или нещо не отговаря. Освен това, бележките, които сме получили, са по процедури и по документи, които са представени на Министерството още през ноември месец миналата година, във връзка с измененията на Наредба 5. От тогава до сега ние не сме имали абсолютно никакви бележки по тези документи и никакъв сигнал, никаква индикация от страна на Министерството, че тези документи по някакъв начин не отговарят. Но още веднъж казвам, ние имаме сертификат за акредитация, там сме минали също абсолютно всички проверки без никакви забележки. От засегнатата компания заявиха, че ако не бъде подновен лицензът, им ще потърсят правата си по съдебен ред. Води ли Земеделското министерство тиха война срещу сектор биологично производство? Това ви питаме в нашата седмична анкета. Можете да отговорите на страницата ни в социалната мрежа. Резултатите ще обобщим следващата седмица. Ако смятате, че всички действия на Аграрното ведомство от последните няколко месеца са знак за тиха война срещу бранша, можете да изберете първата възможна опция за отговор. Ако сте на обратното мнение и считате, че Земеделското министерство въвежда по-строг контрол в сектора според европейските правила, можете да гласувате с втория възможен отговор. Традиционната ни седмична анкета ви попитахме, трябва ли фермерите да плащат данък градушка при изключването на земеделска застраховка. Ето и обобщените резултати от анкетата ни в социалната мрежа. Най-много от участвалите, 69%, отговарят с да, защото с допълнителните средства ще се осигури по-добра защита при неблагоприятни климатични събития. Останалите 31% избрали опцията не, защото и сега с парите от застраховките, които постъпват в Държавен фонд Земеделие, се покриват щети от природни бедствия.
Европейската комисия одобри държавна помощ за техника за охлаждане и съхранение на земеделска продукция. Бюджетът надхвърля 7 милиона лева. Целта е да се повиши конкурентоспособността на родните земеделски производители. Схемата за държавна помощ е разработена и ще се прилага по предложение на браншовите организации в сектор плодове и зеленчуци. Тя е насочена за покриване на част от разходите за реализация на инвестиции в машини, оборудване и линии за подготовка, охлаждане и съхранение на първична земеделска продукция. Предвижда се чрез подпомагането да се покрият до 50% от разходите за закупуване на такава техника от страна на земеделските производители, но не повече от 120 000 лева. По този начин родните стопани ще бъдат още по-конкурентно способни както на българския, така и на европейските пазари. В кратък срок предстои бюджетът и указанията да бъдат одобрени на управителен съвет на Държавен фонд Земеделие. Страната ни иска увеличение на бюджета за обвързаната подкрепа и разширяване на секторите, които обхваща в новата обща селскостопанска политика. Важните решения предстоят през септември тази година след изборите за Европейски парламент. Държавен фонд Земеделие изплати субсидиите по схемите за обвързано с производството подпомагане за плодове и зеленчуци. Над 70 милиона лева отиват при производителите, заявили площи с тези култури. Повече от 13 700 земеделски стопани получават подпомагане. Помощта се определя на хектар при отчитане на изискването за добив. Агрометеорологичната прогноза за април. Експерти вещаят понижение на температурите и появата на слани. Как промените във времето ще се отразят на овощните дръвчета и земеделските култури на полето? Захлаждането през тази седмица е усетено на територията на почти цялата страна. Овошките, особено костилковите, вече са нацъфтели. Дръвчетата сериозно ще бъдат поразени от ниските температури. А освен това, прогнозата за следващите няколко дни сочи също, че в сутрешните часове ще бъдат измерени температури под 0 градуса. Така че евентуалните щети се очаква постепенно да нарастат. Това в особена така степен е валидно за ранозрейните череши. Актуалната месечна прогноза за април вещае валежи под нормата. Превалявания се очакват през втората половина на месеца, най-вече в периода на великденските празници. Очакваните превалявания, макар и недостатъчни, ще подобрят състоянието на водните запаси в повърхностния почвен слой, а това е много важно за момента. Няма основани за притеснение при есените земеделски култури, твърди Валентин Казанджиев. Липсата на достатъчно валежи обаче затруднява сеитбата на пролетниците. В момента текат агротехническите срокове за сеитбата на слънчогледа. Но от гледна точка на сушата и така изчерпаната почвена влага в почвените хоризонти, повърхностните почвени хоризонти, ще създава известни затруднения и преразход на горивни материали за производителите, но независимо от това, те трябва да положат необходимите условия за извършване на тези предсеитбени обработки. Освен това, в момента текат също така като агротехнически мероприятия и необходимостта от обработки, почвени обработки в овощните градини. До няколко дни се очаква повишение на средноденонощната температура от 10 градуса. Прогнозата е за посевместна вегетация на земеделските култури. Повече засети площи с пролетници към момента в сравнение с миналата година. Агроведомството отчита ускорени темпове на сеитбата, а данните са предоставени от областните земеделски дирекции. Площите с царевица са 40 058 декара, а с пролетен ечемик 18 161 декара. Засетите със слънчоглед площи до момента са над 704 000 декара, двойно повече от миналогодишните. Ръстът на засетите картофи тази година е значителен спрямо миналата. В момента площите с културата са повече от 14 000 декара, а миналата година са едва 1390. Наблюдава се и повече от двоен ръст при фуражния грах. До момента са засети близо 76 000 декара. Инспекциите за есениците в България също са добри. Площите за рекултиране в пшеница са над 12 милиона декара, като отчетен спад с 0,3% в сравнение с миналата година.
При ечемика спадът е с 3 на 100, като тази година са налице повече от 1 милион и 105 хиляди декара. Неблагоприятните климатични условия водят до рязък спад с 8,4% при рапицата, като площите за рекултиране са само 1 милион 237 хиляди 290 декара. Най-чувствителен спад се усеща при тритикалето. Площите за рекултиране са намалели с близо 21% и са 135 332 декара. Вие сте с централната емисия новини на AgroTV. Ето какво ще видите още. Битките на един пазител на пчелите. Как ще отбележим седмицата на гората? И още плантация за палмово масло става джунгла. След 100 години пчелите и пеперудите може да изчезнат като вид. Това поставя на карта съдбата на цялото човечество. Какви са битките на днешните пазители на пчелите? Анета Божидарова разказва в поредното издание на предаването «Земеделие на фокус». Илия Цонев от 5 години се занимава с защитата на пчелите като опрашители. Отвратен от всички браншови битки между пчеларите, той членува единствено в Националната научна асоциация по пчеларство. Най-големият бич за пчелите днес е монокултурното земеделие. Умните решават проблемите, мъдрите не ги допускат. Значи в нашия случай положението е непоправимо, с умни може да ги решим. Ние трябва да не допускаме идващите бедствия. Едно от тях е заплахата да изчезнат пчелите и другите опрашители заедно с насекомите. Без опрашването, което извършват пчелите и останалите насекоми, всички посеви и култури са обречени. Земеделските стопани трудно осъзнават това. За съжаление, трудно го осъзнават и самите пчелари. В момента се установява, че протича шестото измиране на животни на Земята. За 3 милиарда години това е шестото измиране. Първите 5 измирания, това са били ледникови периоди, били са катаклизми, вулкани, земетресения, които са масова гибел е имало там и динозаври, и всичко е са загинали именно от такива природни катаклизми, потопи. Шестото измиране, което е в процес сега, не се дължи на природни катаклизми, а на човешката дейност. Как и откъде трябва да започне битката за признаването на пчелите като опрашители? Отговорите търсим в поредното издание на предаването «Земеделие на фокус». Ветрогенераторите могат да бъдат опасни и за насекомите, а не само за птиците. Това твърди изследване на Германския център за въздухоплаване. Известно е, че перките на ветрогенераторите могат да се окажат смъртоносни за птици и прилепи. Симулацията на Центъра по въздухоплаване, представена в Берлин, показва, че тези смятани за екологични производители на електроенергия допринасят до голяма степен за изчезването на популациите от насекоми. Според учените, всяка година умират около 1200 тона насекоми, което всъщност е значително по-малко от количеството изядено от птиците за една година. Според изчисленията на екоорганизацията на БУ, то ежегодно достига около 400 000 тона. Авторите на компютърната симулация на Центъра за въздухоплаване признават, че не могат да посочат точно как се отразяват роторите върху общата популация от насекоми. Изчисленията им се базират върху площа, покрита от перките на 31 000 ветрогенератора, работили в Германия през 2017 година. При въртене тези перки покриват 158 милиона квадратни метра. За периода от април до октомври най-активният сезон на насекомите през инсталациите минават около 8 милиона кубически метра въздух. В един кубически метър се съдържат близо 9 кг насекоми, от които повечето оцеляват при среща с генераторите. В перките се удрят 5% или общо 1200 тона. Това се равнява на 5-6 милиарда пчели, уси, бръмбари и мухи всеки ден от топлия сезон. Далеч по-точни са сметките при загиналите птици и прилепи. За периода от 2002 година насам са преброени 3900 птици, умрели след сблъсък с перките, най-често чайки, гълъби и патици.
Какви прояви са предвидени в страната във връзка с предстоящата седмица на гората? Мотото е 140 години истории и традиции в грижата за бъдещето на гората. Кореспондентите ни с повече информация. 140 години история и традиции в грижата за гората. Това е мотото, под което започва седмицата на гората в Добричка област, и то още утре. От 10 часа служителите на горското стопанство, заедно с всички желаещи добруджанци, ще започнат залесяване на дръвчета в парк Дъбовете. На 3 април ще се проведе среща с ветерани лесовъди, които ще разкажат от своя опит на всички желаещи да чуят какво са преживели и какви грижи за гората полагат те. Най-атрактивната инициатива по повод седмицата на гората ще бъде лесовът за един ден. Тогава служителите на горското стопанство ще гостуват на детски градини и една добричка гимназия. След срещата те заедно ще засадят дръвчета отново в парк Дъбовете, ще бъдат поставени и къщички за птици. Това са инициативите по повод седмицата на гората в Добричка област. За новините на Агротиви, аз съм Галя Неткова. С поредица от инициативи Регионалната дирекция по горите в Велико Търново отбелязва седмицата на гората. Вчера в разсадника в село Джулуница се проведе лесовът за един ден, като в инициативата се включиха 40 ученици от училището в селото. На 3 април в дирекцията ще бъде ден на отворените врати, като желаещите граждани ще могат да се запознаят с работата на експертите, както и с дейността на структурата. На 5 април ще бъде поставена паметна плоча на къщата на един от долаяните на лесовътството Алекси Дамянов в сухиндолското село Коевци. Седмицата на гората в Благоевградско и Кюстендилско стартира на 1 април. Традиционно през този период от годината региони, засегнати от пожари и такива, които се нуждаят от залесяване, се засаждат с фиданки. За тази седмица на гората са предвидени над 1000 броя, които ще бъдат засадени на различни места. В същото време продължава залесяването и на региони, засегнати от пожари през последните години. На територията на област Благоевград един такъв пожар имаше преди около 2 години в региона на Кресненско. Тогава изгоряха 1000 декари с различни насаждения и десетилетни гори. Направени бяха много мероприятия във връзка с залесяване на засегнатите региони. Поради лоши метеорологични условия, една част от младите насаждения бяха унищожени. За тази седмица на гората стартират мероприятия по възстановяване на площите, засегнати именно от такива лоши метеорологични условия. За първи път седмицата на гората се провежда през 1925 година. От тогава до днес ежегодно събитието събира хиляди почитатели на природата. 15 хектара палмови плантации за добив на палмово масло на остров Борнео ще се превърнат отново в джунгла. Това предвижда пилотен проект, осъществен от международен екип учени заедно с местните горски служби. За целта неправителствената екоорганизация Rhino & Forest Fund от известно време събира дарения, с които ще изкупи палмовите плантации. На втори етап от проекта част от палмите ще бъдат изкоренени, а на тяхно място ще бъдат засадени типични за джунглите на острова растения. Придобитият по този начин опит трябва да послужи при бъдещи подобни мероприятия. Първият договор за изкупуване на плантация беше подписан по време на конференция за околната среда на Борнео, третият по големина остров в света. Проектът се осъществява в малайзийската част на острова, а откупената плантация ще свързва два природни резервата, които досега бяха изолирани един от друг. Тези резервати са от голямо значение за опазването на различни животински и растителни видове, като орангутани, слонове и други. През 2018 година нивото на световните океани и морета се е покачило с 3,7 мм спрямо 2017, съобщават от Международната метеорологична организация. За периода от 1993 година до сега средната стойност на покачване е 3,1 мм.
Изнесените в доклада данни са повод за сериозна тревога, изтъкна генералният секретар на ООН Антонио Гутереш при представянето на данните в Нью-Йорк. От доклада става ясно, че последните 4 години са били най-горещите от началото на воденето на статистиката. През 2018 средната температура на повърхността на Земята е била с 1 градус над референтната стойност от прединдустриалната епоха. Посочи Гутереш и подчерта, че човечеството не бива да губи повече време. Ежегодният доклад на Международната метеорологична организация събира на едно място данни, подадени от голям брой експерти по цял свят, както и от различни подорганизации на ООН. В него се анализират редица екстремни метеорологични събития, сред които и циклонът Идай, наводнил преди седмица големи части от Мозамбик, Зимбабве и Малаби в Югоизточна Африка. Други теми, на които докладът обръща внимание, са бежанските потоци, причинени от проливни дъждове и други подобни катаклизми, качеството на въздуха, затоплянето на океаните и топенето на глетчерите в планините. Нови правила за ограничения за кадмий и за улесняване на достъпа до единния пазар на Европейския съюз за торове, произведени от органични или рециклирани материали, одобриха депутатите в Европарламента. Съответният регламент беше съгласуван през ноември миналата година със съвета. Документът въвежда горни граници за тежки метали в изкуствените торове, за да се намалят опасностите за здравето и околната среда. При кадмия новата норма е 60 мг на килограм и ще започне да важи 3 години след влизането в сила на регламента. На доброволен принцип, производителите могат да поставят етикет ниско съдържание на кадмий, когато в продукта има по-малко от 20 мг на килограм. Регламентът също така предвижда разработване на технологии за отстраняване на кадмия и за управление на опасните отпадъци, богати на кадмий, чрез осигуряването на достатъчно стимули за развитие на съответните технологии под формата на финансови средства, налични, например, по линия на Хоризонт Европа, платформата за финансова подкрепа на кръговата икономика или чрез Европейската инвестиционна банка. До сега правилата за торовете се различаваха в отделните страни от Европейския съюз и това затрудняваше производителите да ги предлагат на единния пазар. Затова новият регламент насърчава увеличеното използване на рециклирани материали за производството на торове, като по този начин спомага за развитието на кръговата икономика, като същевременно намалява зависимостта от внос на хранителни елементи. Той облекчава достъпа до пазара на иновативни органични торове, като така на земеделските производители и потребителите ще се даде по-голям избор и ще се насърчат зелените иновации. Бъдещето на млечния пазар се превърна в предизборна тема в Австралия. Опозиционната в момента лейбъристка партия обещава да въведе минимална изкупна цена на млякото, за да помогне на фермерите. Вотът за новия състав на парламента в Камбера е насрочен за месец май тази година. Австралийските лейбъристи обвиняват правителството, че през изтичащия мандат не е предприело никакви мерки, с които да се подобри ситуацията на млекопроизводителите. Затова опозицията предлага в бъдеще за всеки регион да има точно определена минимална изкупна цена, която да гарантира сигурността на доходите. Само така фермерите може ли да правят нови инвестиции и да увеличават производството. Сегашният земеделски министър Дейвид Литлпраут е против подобни мерки и цитира проучване, проведено по поръчка на Сената, според което една минимална цена би изкривила пазара. Освен това, щяла да пострада конкурентоспособността на австралийските млечни продукти на световния пазар. За да помогне на стопаните, Земеделското министерство предлага така нареченият задължителен млечен кодекс, който да влезе в сила от 1 януари до година. В документа е предвидено млекопреработвателите всяка година да предлагат договор на своите доставчици, който да определя цената за 12 месеца. Забранява се намаляването на изкупната цена с задна дата, както и ексклузивни договори, които да пречат на фермерите да продават излишъците си на други компании. Ако стопаните получат правото да сменят фирмите, на които доставят своето мляко, това ще създаде конкуренция между преработвателите и те неминуемо ще вдигнат цените, посочи министърът. И в края на емисията отново водещите теми от деня. Напрежение в сектор биологично производство. Европейската комисия одобри държавна помощ за сектор плодове и зеленчуци. Какви инвестиции са подкрепени? И още агрометеорологична прогноза за април. Какво време да очакват земеделските стопани? Така се разделяме на днешния 29 март. Късните новини са в 22 часа и 30 минути. Приятна и спокойна вечер! Вижте всичко важно в новините на AgroTV на всеки кръгъл час.